И здравейте, там да съм Радио Кара. Как да си смените името в YouTube? Пишете youtube.com. Ще ви излезе на началната страница на YouTube. Нали там видеоклиповете и други. Но аз ще се отваря тук, защото бавно отваря. Добре, ще се върна като ми зареди. И сега от тук цъкате на моят канал. Оп. Цъкате, изберете си канала и цъкате на мой канал. Тук е мой канал. И тук цъкате на това. Дайте малко. Настройки за канала. И от тук цъкате на промяна на името. Редактиране в Google+. Трябва да ви отвори ето това. Ето малко. Ще спра на пауза. Не, ето. И тук промяна на името. След което, ето, ще ви излезнат тези двете. И вие трябва да си промените. Аз например искам геймплей и гейм. Не чакам малко. Хикс. Геймплей. И не искам нищо, тук не искам. И тук пишем хикс. Геймплей, чакай малко. Геймплей ради хикс. Това ще ми е името, запазване. Моля, попълнете полетата за име. Моля, попълнете. Това ли е? И тук цъкате, например, чакай малко само. Ради хикс. И запазване. Промяна на името. И стана ето така. Нищо, че е естествено. И сега, дайте лайк, ако съм ви помогнал. Чайте, мисля, че си го промених. Чайте, да си го лесно. YouTube. Ето ми всички канали в YouTube. И сега ще влезем в YouTube да видим дали се промених името. Така се променя името в Gmail. И в YouTube сигурно ще бъде така, не знам. Може да бъде, може да не бъде. Не знам. Но ще се радвам, ако бъде. Вижте, сега ми пишете с другото име, ама вече съм в по-добро име. И официално си сменям името на хикс геймплей ради хикс. Ако искате пак да си го смените, цъкате на името си, променя на името и така. Ще те пречукам, Радославе.
Що? Ще биеме, ще смачкаме, ще си бумпе. Зрителите те чуват и чайте, се върна като отворя YouTube. И мисля, че вече ви е променено името. Да видим. Ето, променено е. Един абонат имаме. Супер. И така. Името ми е променено. Ако е харесало, дайте един лайк. Абонирайте се и бай-бай!